му един там. И аз си изгонка не съм си. Ами нещо. Не знам, още две чаши са турени, не знам. Ама ти вас и аз от Ето той си наля с такова. Аз послужителя. Ще тече водата, бе! Там работника! Какво имаш за бележка? Еми ти обикаля в кръг да се размеси водата. Айде, бахе! Виж, дадох необходимо. Чао! Тръгвам! Айде, на слука! Виждам те, гледам те. Айде, Раде, ето така как. Няма любената твоя. Сега съм на крилете на любовта. Говори ми. Страшни, бе. Ти си сложил пръста на камерата. Ела там, ела. Мале, па колко еротично. Аха. А Васето не ще. Има парче, ние ходиме на такива салчета. Ради! Васе, ще лижеш ли? Васе! Ела ти дам сладолет. Не ми давай да потъвам, ако обичаш. Ай, снимай до дет не се отдавила. Снимай докато не съм потънала. Маре, това е паневритмия. Ти си последовател на дъно. Да, аз съм дъновистка. Само, че е лотър дъновист, така се казва. Аз на Буба обещах на тебе да ти дам една много хубава книга на Дънов, децата и тяхното възпитание. И за тебе, Ради, е добре. По-скоро романтика, любов. Ти какво са? За това си гледам един-два турски. Най-добре, нали? Сериали. Този времето не ти, какво става за това дете? Клиповете, значи, клиповете свършиха с басейна. Ей, да снимаш, Внимавай!